вече е на такова. И къде батерията е на... Да, червеничко. Да бе, аз следа. Ако шефът възможно работа, баш ще да бъде от оператор такава Добре, съгласна съм. Вижте, що бягате? Дечица! Имам към вас, само дечица, живи здрави. Къде е вътре, бе, човек? Чакай, аз ще... Аз снимам, де. Аз непрекъснато снимам. Непрекъснато снимаме. Орела го снимахме. Якито. Мокър си. Много важно. Като имаме предвид, че вънка температурата е минус 5 градуса. Колко градуса? За клипа е интересно, като информация. Доста е студеничко, но Бойко е мъжкарата, него да го притеснява този момент. Сега, стана. Обаче на Бойко якито е мокро. На Борко е мокро якито, но няма страшно. Просто разказали се какво става. Дечолига са все студентите вътре такова. Айде, приключваме.